Сега най-напред бих казал, че никога не съм срещал човек, който е с моите оплаквания. Аз съм някакъв много особен, ряден случай, защото без да са споделили диагнози с мене, нали, те са били някакси, не са били толкова оплашени от себе си, от състоянието си. Това не ги е стряскало особено и някакси не са споделили с мене нещо, което да кореспондира с моите изживявания, за да мога аз да им кажа нещо. Доста странен случай съм, така поне аз чувствам, че като ситуация. Трудно ми е да направя примерно сметка с числа да се оправям. Затруднен съм ужасно затормозен, не мога да се съсредоточа, не мога да се фиксирам, концентрирам върху нещо. То ми е трудно, не мога да гледам телевизия по този повод, по тази причина. Просто гледам, но нищо не влиза в главата ми, както се казва. Не осмислям това, което се върши и се говори пред очите ми. Още в училищна възраст аз имах големи наблюдения върху себе си. Все, че нещо не ми е вред. Позволя така по-интимно да споделя, че в гениталите има нещо не е наред, нали, не са симетрични там тестиците. Непрекъснат страх, че нещо и се наблюдавах. Обективно нищо не наред не беше, аз си мислих, че е не наред. Така. И това предизвика прегледи, ходени по лекари, разстройство. Това стана още в ученическа възраст. При доктор Шипковенски съм бил. Така. Той каза тогава, съсредоточете вниманието си върху духовните ценности. Нали? Към тези страхове се отнасяте с ирония, с присмех, с смисъл натрапливостта да ги гони с ирония, а не да се опитам да се боря, защото това ще ми изморява още повече. Но истинското сериозно заболяване се получи в казармата. Това беше 71 година. Когато аз отидох войник в 70-та година, след като завърших висшето си образование, химия съм завършил, което не ми е било любимо като занимание, музиката ми беше и след това пак се върнах и се отидох към музиката, нали? Но завърших химия и то с много добре. И тогава трябваше да отида войник, 6 месеца в школа в Враца и след това една година по разпределение, година и половина за висшисти. И след една жестока шега на взводния командир, старши лейтенанта, той се подигра страшно с мене, понеже бях в химическа рота, дегазатори. При едно учение той сложил изотоп в ръкава на шинела ми и приближавайки Гайгер-Мюлеровия пръяч, той започва да се отклонява в крайно дясно положение, което са мили рентгени, но аз в момента не мога да реагирам, нали, нормално. Той казва: Петров, заразен си. Така ли си да се дезактивираш? И това стана пред очите в кълта на всичките мои колеги, нали, с които служих. Станах за смях, нали. Това предизвика ужасен стрес в мене. Още като ученик, нали, в пубертета, с ухото и лепено до старото радио, нали, тогава предаваха на живо спектакли от операта. Аз всяка седмица, горе-долу така се падаше, слушах някаква опера директно от залата. Така и оттам се оформи вече силния ми интерес към класическата музика, да не забравям и това, че съм свирил на цигулка около 7-8 години. Така. Но интересът ми се прехвърли от инструменталната към вокалната музика най-вече, т.е. към оперното пеене. И още като студент успях да постъпя в академичния хор, студентски хор. Тогава се казваше Георги Димитров, сега на името на основател Ангел Манолов, който почина. Да започнах със самодейност, като едновременно с това работех като химик. Но мисълта ми беше в музиката. Затова казвам, че в работата си нямах някакви интереси да постигам нещо, което е по-различно от рутинното. Нали, съм работил все в химически лаборатории към разни бази за развитие, в Институт по химическа промишленост,
Нали? Не съм бил пряко в производството, но те усещаха, началниците ми, че сърцето ми не принадлежи на това, което трябва да върши като химик. Най-напред се пробва в капелата. Сегашния филхармоничен хор, това е българска хорова капела, с диригент Георги Робев, но там не стана. Но той каза, че ще ми съдейства, тъй като беше професор по дирижиране в консерваторията, за камерния хор на консерваторията, щатния хор, на който се обучават студенти от катедрата по хорово дирижиране. Това е един кухненски хор, би го нарекал. Той сега не съществува вече. И той ми каза, че за там ще ми съдейства. Значи имах неговия глас. Така. Защото гласът ми е по-подходящ за камерен хор. Кандидатствах и ме приех. Това стана 1978 година. С това се сложи и край на моята химическа кариера. Към които съм проявявал обожание и любов, нали, същества от другия пол, така, винаги са ги свързал, идентифициран по някакъв начин с някаква музика. Тя е била класична музика, разбира се, но даже определени части от някакви концерти, нали, всичко е в хармония била любовта ми с музиката. И това по някакъв много странен начин ми се отразявало и лошо на така ако трябва да си потърсим някакви по-интимни корени в сексуалната ми дейност. Там, където много съм възвисявал, нали, обекта, свързан с музика, там ми е било много трудно да преключа от духовното към сексуалност. Обратното, там, където не съм влагал някакви особени духовни, не съм имал някаква особена духовна връзка, доминирала сексуалната, не съм имал такива затруднения, защото не е било необходимо да свързвам музиката с обект. Сега съм много дистанциран от музиката. Преди това съм я усещал. То не е необходимо да я разбираш, трябва да я усещаш. Да имаш да буди асоциации в тебе. Аз съм ги имал тези асоциации, те са били много силни. Къде е любовното, къде е епичното, нали? Къде е трагичното. Сега нека си като е слушан и тя ми е отдалечена от съзнанието. Не мога да реша какъв е характера на музиката. Просто аз съм забравил думата радост се изчерпва от съдържание. Просто не мога сега вече да кажа какво е радост. Така, какво би ме зарадвало в състоянието, в което се намирам сега. И искам да си възвърна нормалното състояние, в което съм се справил с живота, в което, нали, съм се оправил, в което съм се чувствал адекватен, с бърза мисъл. Радост от музиката и от жените. Не, жените вече са нещо минало, приключил етап от живота ми, нали? Защото на една възраст от 68 години, сега да се перче, нали? Ще е смешно. Така че бих искал просто да бъда по-адекватен, а не да се чувствам изхвърлен, от борда.